Здравейте, приятели! За 2015 се виждаме за последен път. Това означава, че гледате последното ни предаване. Празничното настроение бушува навсякъде около нас и в нас, така че аз самата няма да губя време в излишни обяснения, а ще ви предложа да се забавляваме заедно в следващите минути, защото за днес сме подбрали да видите отново едни от най-добрите изпълнения от фестивално лято 2015. Ето как ще изглежда днешната ни последна среща за 2015. Вангелио Гиздава Девойко. С тази песен на квартет Божур към Народно читалище Христо Ботев, град Божурище, ще започнем днес. След нея очаквайте и Каля има църни очи в изпълнение на същия състав. С тракийски напеви ще завладее сърцата ни фолклорен танцов състав Тангра от село Попинци, община Панагюрище. В рубриката Откритие ще ви представим фолклорна група Аинс, град Хохот, вътрешна Монголия, Китай. Днес ще ви зарадваме и с една песен на мъжка фолклорна певческа група Русалии към Народно читалище самообразование село Бачево, община Разлог. В финалните минути на предаването ще припомним четирите песни, които ще се борят за вашите гласове в класацията «Песен на месец ноември». Започваме сега да изпълняваме обещанията си. Ето и изпълненията на квартет Божур от град Божурище. Георги Якимов е ръководител на изпълнителите, които имаха изява на петия световен шампионат по фолклор World Folk. Снимахме ги в амфитеатъра на Стария Несебър. Журито ги отличи за прекрасните изпълнения. Днес ние подбрахме да видите една автентична и една обработена песен в изпълнение на този квартет. Забавлявайте се, наслаждавайте им се! Превъзходно, приказно се чувстваме. Това е една от най-големите перли на нашето Черноморие. За първи път участваме тук след Поморие, нали, в Несебър, защото предишното беше в Поморие. Изключително сме доволни от абсолютно всичко и от условията, и от организацията на фестивала. Просто нямам думи. И ще бъде голяма радост за нас и чест при положение, че ни се отвори възможност следващия път, когато се организира, да бъдем пак ваши гости. Как стигнахте до този световен шампионат? Какъв път изминахте в шампионатната система? Колежките се интересуваха, по-точно Виолета Николова. Тя е организатора на състава. И разбрахме, че има Балкански фестивал в Хисаря. И се явихме там. Той фактически се превърна в трамплин за нашата формация.
след като и там ни класираха с сребърен медал за обработен фолклор и златен за автентичен. След това се съобразихме с вашата препоръка и дойдохме на Европейския в Поморие. Там взехме същите награди и сега за наше най-голямо щастие тук получаваме същото и е безгранична радостта ни и щастието. Това е нашето и хоби, и професионализъм. Те всички са музиканти с музикално образование и много труд. Време е да продължим с танци. Ще гледаме и слушаме в следващите минути фолклорен танцов състав Тангра от село Попинци, община Панагюрище. Тук държа да отбележа, че този колектив спечели гран-при Златен Орфей от седмото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Вижте защо!
следващите минути ще гледаме и слушаме състав от друг континент. Изпълнителите пристигнаха за участие в петото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk 2015 година. Те дойдоха от град Хот-Хот, който се намира във вътрешна Монголия, Китай, и показаха специфичния фолклор на монголците. Изпълнителите бяха номинирани за голямата награда на шампионата, а в крайното класиране заеха второто място и спечелиха сребърен Орфей. Насладете се на техните изпълнения сега. Three.
Аз съм един от първите професионални изпълнители на гърлено пеене в Монголия. Завършил съм Монголския културен университет като професионален изпълнител на гърлено пеене. Гърленото пеене или кууми е от културата на номадския народ. То е запазено стотици години. Предавано е от едно поколение на друго поколение. Гърленото пеене става професионално занимание през 1956 в Монголия. Господин Сандуй е първият професионален изпълнител на гърлено пеене в Монголия. От тогава гърленото пеене се развива много бързо у нас. Много съм щастлив. Получих златен медал от този фестивал. Благодаря ви. Благодаря, България. Изразява благодарност. Правя го от сърце. Изразява благодарност към моя роден край, към природата, към небето, към родителите, към всички. Силно обичам своя роден край. Много ми харесва България. И много благодаря на България. За мен беше много интересно. Тази прекрасна вечер ние видяхме много хубав концерт. Много, много съм доволен от представенето на нашия състав, защото изпълнителите са много специфични. Дори и в Китай рядко можем да видим толкова хубави концертни изпълнения. В Китай има общо 56 етноса и всеки един си има своята култура, своите характерни особености. Пожелавам им големи успехи на фестивала. Аз представям характерното пеене във вътрешна Монголия. Вид народна песен, която се нарича
Чан Пио. В песента се разказва за вече омъжена девойка, която тъгува за родния си край. Характерното за Чан Пио е, че няма ритъм, защото се пее в степта, в много голямо пространство. Сигурна съм, че сте останали очаровани от чутото и видяното, уважаеми телевизионни зрители. Сега ви предлагам да се върнем пак към българския фолклор, да го направим с изпълненията на мъжката певческа група Русалии. Yeah.
отиламе, възглавници нареждаме. На баща му се додеяло, от докторе до вождане, церове купуване. Майка Стояна питаше: Стояне, синко Стояне, ястани си сине, греове изкажи, греове упрости. Стояна майка думаше: Малеле, стара майчице, греове ми са големи, непопростими. Кога си бехме луди млади и по горите одехме, там си мале срещнахме двама млади, влюбени. Глави им удръжахме, любовта погубихме. Майка Стояна проклинаше: Стояне, синко Стояне, 9 години си лежал, още 9 да лежиш. Не разбрале, синко не познале, брат си още, снаха си. За последен път през декември и за тази година ще отделим време и за класацията ни Песен на месеца. Ето кои са четирите песни, които си оспорваха вашето внимание през последният месец на годината. Сара тебе, моме, мори, калтраме до дроша. Сара тебе, моме, мори, калтраме до дроша. Thank you.
Тотиман, Тотиман, Тотилибе на фидан, я, я, гаганат, зупай либе босо. Напай ба пасат, напай ба пасат, надали погледа, Тотиман, Тотиман, я, я, на фидан, я, я, гаганат, зупай либе босо. Така, гласувайте за своята любима песен. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Адресът ни в интернет е balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Ще ви пожелая весело и незабравимо посрещане на 2016-та. До година!